Здравейте, аз съм ForenG и сега ще направя ревю на моите 3 нови фигурки. Кай и Кол от Терджицу и Лойд от сезон 5. Между другото, този Лойд много го търсих и се радвам, че го намерих, така че винаги, че го грабнах и го взех. Така, първо почваме с Кай, чиято ми изглежда ето така. От лявата страна е показано как се сглобява. Тук са всички нинджи, но съм забелязала, че от тази фирма OEPM няма рейд този призрак в Терджицу и вместо него има Кай турнамент. Той го имаше в магазина, но аз нали го имам. Така изглежда отзад, само че не махам тези лепенки, понеже много се разкъсва кутията. И тук изглежда така. Кай Терджицу беше на цена от 2,80. И така, сега ще ви кажа неговите аксесуари, т.е. конструктори и оръжия. Ето има едно оръжие. Има 3 конструкторчета. Това вече не знам какво е, не е резервна ръка със сигурност, но може и за това да става. Така, той има 2 карти, които отзад изглеждат ето по този начин. Първата е на Кол, другата е на Кай. Така. Ето го и Кай. Той държи това оръжие. Ето го без маска. Така. Изглежда отзад. Нищо интересно. Така, стойката му е малко по-различна от другите, понеже има и такава част, която се слага тук и се върти, понеже мисля, че знам защо, понеже нали това са фигурки Терджицу, а с Терджицу се лети и върти и горе-долу по това, за това. И да, иначе много странна стойка. Да. Следващата... Чакайте за момент. Следващата фигурка е на Кол. Ето така. Кутията му е по същия начин, само че от лявата страна е показан как се загубява Кол. Тук изглежда така и отпред кутията е изобразен Кол. Пак фирмата е OBM. И двете кутийки от Терджицу са купени от едно и също място. И двете фигурки струват по 2,80. Ето го. Картите, едната му е на Кай, другата му е на Джей. И имам повтаряща на Кай. Да. Ето ги, оръжия и конструктори. Той има 2 меча. И същите конструктори, както при Кай. Ето го и Кол. Той има такова оръжие. Сега ще го покажа без маска. Само да му сложа. Така изглежда отзад. Стойката му е същата като тази на Кай. Да, това е Кол. И последната ми фигурка, която си купих, е Лойд. Фигурката, която много търсех. Много се радвам, че я намерих. Така. Тя има една карта, тази фигурка, с 1100 на Лойд и отзад пише Нинджа и това е Лойд. Да. Така. Кутията тук изглежда така. Отляво тъй. Отдясно се сглобява как... Отдясно е обяснено как се сглобява. Ето тук изглежда така. Фирмата е GLB. Тук е изобразен с Сейбо. Фигурките, които се виждат са Кол, някакъв пирус от призраците, Кай, Сливан или там нещо си, Лойд, Джей
Ния и Мастърчен. Тази фигурка пък струваше 2,90. Така. Ето. Има едно скримърче. Един златен меч. И отделно зад лойт има черен меч. И ето такова нещо. Оръжие. Така. Сега ще ви покажа конструкторите от кутийката, от фигурката. Ето тези неонови. Това е неоново зелено, а това е неоново оранжево. Ето я стойката. Сега ще ви го покажа без маска и без оръжия. Така, лицето е от златната нинджа на Лойд. Понеже истинското му лице, което е като се сложи маската, не му се виждат очите. И сложих това лице от златната нинджа. Иначе на златната нинджа истинското лице на този Лойд е много му отива. С това аз използвам това лице. Но много не го прибирам, защото като прибера не му се виждат много очите. Това малко по-нагоре я държа. Там. И така. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало това ревю. Харесате клипа, коментирайте го и се абонирайте за мен. И ще има още едно видео, което пак ще е ревю. Чао!